Добър вечер, уважаеми зрители. 1 септември 2014 година, 19:30, след ваканциите, отново с песен «Цветя и рози, хляб и пеперуди». Тръгваме в новия сезон, който веднага се натоварва в следващия понеделник. Става политически. Ще водим една тежка политическа битка. Дето се вика, едните социалисти ще се бият срещу другите комунисти. Така се очертава общо взето ситуацията. Тази вечер първият ми гост, кметът Живко Тодоров, се обади при Оди около 40 минути, че все още не е напуснал София. Една хубава новина каза, всичко по водният проект на Стара Загора вече е платено, така че слава Богу, Стара Загора вода ще има, ще завършим водния проект, ще асфалтираме улиците, но разговора с него ще го оставим за следващия понеделник. Другите ми гости ще ги видите след малко, но с бодра крачка влизаме в коментар на гражданина. Така, тази вечер бях поканил на гости една сравнително млада адвокатка на име Десислава Кънева, да ми гостува и да поговорим за закони, запори, обезпечаване на бъдещи искове, търговско право и законодателство. Въпросната запазена дама, която по съвместителство е и адвокат на ББЦ, или поне беше адвокат на ББЦ, отказа да дойде. Според нея не става дума за притеснение и страх, защото, виждате ли, тя нямала притеснение да се явява в съда, а просто нямала какво да каже. Въпреки това, в последвалия диалог между нас двамата, типично в стила на ББЦ, въпросната адвокатка Кънева успя да ме уведоми за това, че трите баби в Арнаутито, дето гледат предаването, слушали сте го това нещо, трагичното състояние на телевизията, в което била. Въобще, адвокат Кънева няма страхове да се яви в съда. Там в атмосфера на сговор и разбирателство, съд, адвокати и прокуратура, когато говорим за наказателни дела, се меши прокуратурата, набързо си спретват процес, на който никой не разбира какво става, накрая ти идва само едно съдебно решение. Затова и наистина няма адвокат, който да го е страх да отиде в съдебна зала в България, защото понятията като адвокатска тайна отдавна вече са само постулати в учебниците по право. Виж, в телевизията това е друго нещо. Там се изисква да можеш и да реагираш на момента. Тук виж, събеседникът ти те попита неща, които хич не ти се иска да казваш. И тогава трябва да мълчиш като пукъл. Кофти се получава. Адвокат Даниела Кънева е най-известна с това, че съветва Янко Янков, лидера на ББЦ. Всъщност какъв лидер е? Това е от Куртуазия, на второ място е в листата, днеска разбрахме. Хубаво е да се знае, че информацията, която дава на хората около нея, са далеч от почтенните практики на адвокатството. Най-малко хората, на които дава информация, представят некоректно. А това, ако си спомням правилно, е нарушение на адвокатската етика. Но пък след като не иска да дойде тук в предаването да си говорим, ще се наложим да я чуем и да я видим в съда. А там аз съм безпощаден. Ще ви държа в течение на спора между мен и адвокат Даниела Кънева в съда. Ние си случиха нещата в ББЦ, но не бива да се отчаива. Тези неща няма да се случат и на лидера й. Но какво да се прави, заради някакви си 99% от адвокатите страдат всички останали. Останете с рекламите и веднага след това моите гости от София.
колеж за охрана и сигурност Свети Георги Победоносец. Ние задаваме стандартите. Така, при мен тази вечер са двама интересни гости. Единият е изключително популярен от малкия екран и от участието му в медиите. Това е Боян Расате, човекът, когато циганите вечерно време получават кошмари, когато го сънуват. А другият е един българин с интерес на македонска фамилия, господин Баждаров. Двамата са представители на Български народен съюз СНД. Добре дошли и на двамата. Дето се вика, дойдохте в Стара Загора. Е, господа, нова партия, интересна партия. Какво е това НД накрая? Нашата формация се казва Български национален съюз. Защото сме българи, защото работиме за национално единство и това е нашата основна цел. Желанието ни е да обединим хора, които по произход са българи, които обаче не само, че са българи по произход, но и по самосъзнание са такива. Хора, които се гордеят с своите прадеди и хора, които в крайна сметка си дават сметка, че корабът потъва и е крайно време да се направи нещо. Правенето на нещо означава радикално да се промени, да се подмени капитана на кораба, екипажа на кораба, който го води и потъващата лодка да се управлява от други хора. Евреите имат поверие, не дей, потопявай кораба, продай го. Ами, може би това е валидно за евреите, обаче за нашите политици не е валидно това нещо. За нашите политици е валидно да се ограби каквото може, пък след това да му мислят потъващите. Е, въпрос е, Расате, откъде е? Знаем кой е Расате, но фамилията ти всъщност така ли е Расате? Не, фамилията ми, бащината ми фамилия е Станков. А Расате е просто... Расате е псевдоним, който медиите ми прикачиха преди около 15 години, и тъй като в България всичко, което е малко по-различно, става интересно и популярно. В крайна сметка реших още повече, че това е една българска историческа фамилия, да си го прикача към името. Чудесно. Господин Беждаров, млада партия, българи, окей, но с какво по-различно от другите патриотични формации, които в края на краищата се наруиха? Аз самия дори не съм член на Български национален съюз Нова демокрация, но аз съм българин, патриот и смятам, че всички патриоти трябва да се обединят около една кауза. В хода на разговорите, които водехме с господин Расате и другите колеги, с които заедно ще се явим на изборите, изхождаме от това, че патриотизма трябва да прозвучи по един по-модерен начин. В противен случай ние ще станем жертва на сатанизирането на национализма, на патриотизма, дори карикатурното му битие предвид някои формации и лидери, които до този момент експлоатират тази тема. Ние залагаме, освен на традиционните патриотични ценности, на базовия доход за всички, което е една отдавнашна идея, човешка идея, но ние сме я пригодили така, че да можем да я реализираме в България, за да може да се погрижиме за хората реално от името на държавата. Добре, но това, което казвате, нали, патриотизъм, това, нали, родолюбие, това не е европейски. Нали, европейското семейство някакси изисква от нас като че ли да се откажем от историята, да приемеме, че започваме да съществуваме едва ли не от сега. Виждате сутринта какъв скандал стана, когато професори от университета ни убеждаваха колко сме нали, лоши неевропейци, че отричаме един учебник, който е толерантен.
Ако може да довърша, европейското не означава отричане на националното. Европейското означава сътрудничество между нациите. Така че ние първо трябва да се утвърдим като една успешна нация и тогава вече можем да вървим на сътрудничество с другите, защото в края на краищата алтернативата на сътрудничеството е войната, а с война никога нещата не се оправят окончателно. Всъщност, ако тук мога да ви противореча, аз мисля, че с война се оправят нещата окончателно, но имам друго виждане. Господин Расате, вие сте така известен националист. Сутринта четири българки, един етнически турчин, преподавател в гимназията по чужди езици в София, скочиха на български историк по повод колко нетолерантен е, че е против учебника за трети клас, който пренаписва българската история. Знаете ли, последните години ние сме свидетели на това, че удара върху българската нация е не само икономически, то е също и образователен. За никого не е тайна, че големият грабеж се нуждае от прости хора, нуждае се от елементарни избиратели, които да гласуват за едни и същи казионни политически партии, обещавайки им светло бъдеще, но утре. Ето за това удара върху образованието е безмилостен, за това се подменят редица исторически истини и за това се опитват да ни внушат наистина колко е европейско, колко е модерно, да бъдеш по-скоро гражданин на света, отколкото гражданин на своята собствена страна, син на своите бащи и на своите деди. И затова, разбира се, се правят такива експерименти с подмяна на исторически истини, които се вкарват в учебниците. Аз имам дъщеря, тя е на 12 години, има определени уроци, които съм и забранил да учи, дори с възможността да получи двойка. Но в крайна сметка мен повече ме интересува правилното образование на моята дъщеря, а не дали ще получи 6 на урок, който е исторически, морално, етически и народностно неправилен. Относно това пък, което казахте в предишният въпрос, дали ние не сме малко изоставащи в сравнение с Европа, че Европа вървява в един друг път на други ценности? Не, не съм съгласен точно, съвсем. Защото видяхме на последните европейски избори, че всъщност именно партиите, които са евроскептични, а това са предимно национално-патриотични партии, антилиберални, именно те постигнаха завидни резултати. Тоест, ние даже изоставаме, защото ние изпращаме в Европейския парламент за пореден път национални предатели и послушковци, които слушат своите господари от Брюксел, какво им заповядват, какво им казват и как да го правят. Срещу 16 милиарда все пак, това не са малко пари. Не са малко пари, наистина. Има една приказка, че което не става с пари, става с много пари, но пък, видиш ли, в България има хора, които не биха се продали дори срещу 616 милиарда. Сериозна цена, не ми е предлагана още, иначе ще мога да кажа как бих се почувствал. Преди 2 месеца тук в Стара Загора имахме един сериозен казус. Успяхме да бутнем 55 цигански къщи за един ден. Предстои бутането на още 70 през март месец. В същото време всички организации, които защитават по някакъв начин ромите, техните права и така нататък, изведнъж скочиха да ни плашат със съд, присъди, нарушаване на човешки права. А това се посрещна добре пък от другите хора. Как въобще виждате ситуацията там? Защото това са хората, които до голяма степен ще играят основна роля сега на вот. Циганите. За жалост, това, което казвате, е все още тенденция в българската политика и в българските избори. Циганите играят съществена роля при определянето на това кой ще управлява страната и кой ще управлява общините. Но това е така и ще бъде така до момента, до който не се появи една реална алтернатива. Една реална антисистемна политическа партия, която да завоюва, да спечели преди всичко доверието и сърцето на българина,
който е разочарован и който не отива да гласува. Така ще бъде до тогава. Когато негласуващият българин, а това са 70% от избирателите, повярват в една такава политическа партия, тогава нещата коренно ще се променят в България. 70% не бих се съгласил. На миналите избори гласуваха 62%. Нека са 40%. 40% гласуващи. Да, добре. Добре, така ще се съгласа. Господин Маджаров, е. Всички така наречени защитници на човешките права ги защитават само до толкова, доколкото правят своя пиар. Реално погледнато, никой от тези защитници не предлага нов модел, а стария модел е насочен против човешките права. Де-факто днес над 80% от хората, не говорим за цигани, говорим за над 80% от всички хора, имат, те нямат реални човешки права. Те живеят с доходи под социалния минимум. Какви човешки права? Какви 5 лева? Те просто използват всяка една такава случка, за да се покажат по телевизията, да оправдаят едни пари, които са им дадени за издръжка на техните организации. Но те реално нищо не правят. Добре бе, хора, ама... В крайна сметка, ако ми позволите да добавя, дори и циганите, в името на които тези правозащитни организации се борят като лъвове, в кавички, се превръщат в заложници, в жертва на същите тези правозащитни организации, защото те се противопоставят срещу мнозинството, все още мнозинството български граждани. И проблема не се решава. На практика се получава така. Да, аз приветствам събарянето на тези незаконни къщи, както бих приветствал събарянето на незаконни къщи, ако са построени в някой парк или в някое землище и са построени, да кажем, от китайци или от българи закононарушители. Тоест, тук не става въпрос за цигани или българи. Така. Тук става въпрос за закононарушители. Приветствам събарянето на тези къщи, но трябва да добавя, че същите тези цигани, които остават без къщи, макар че аз преди всичко се интересувам от това дали българите имат къщи, но проблема остава за тях висящ. 16 семейства са подали да закупят земя, няколко семейства са си тръгнали по родните места, откъдето са дошли тук. Други са дошли в София. Други в София са отишли, да, решихме проблем да стават за горе. Те са приветствили при вас. Там ще направят друго незаконно гето някъде. Някой кмет ще го бутне, друг ще го остави. Преди 700 милиона години, когато 700 милиона точно така, когато природата е структурирала този свят, тя не е избрала демокрацията като форма на съществуване. Като между видови взаимоотношения е избран естествения подбор. Не се ли опитваме с тая демокрация, която се опитваме да наложим всъщност да променим правилата на природата? Аз съм на вашето мнение категорично и многократно съм го заявявал, че по-лоша форма на държавно управление от така наречената демокрация в този вид. Не в онзи, който се схваща, нали, управление на народа. Ама никога управлението... няма... Демокрацията никога няма управление на народа. Управлението на народа е нещо чудесно, но то никога не е било прилагано никъде. Дори в Древна Гърция, древната военна демокрация в Елада... Древна Гърция е извратена работа. В Елада... Дори там право на глас имали само онези, които носят оръжие. Ма не само, те гласуват демократично, след това се прибира от демократичната си къща, опердашва демократично роба, опъва демократично рубинята, скарва се демократично с жена си и демократично заспива. Така е. Нали, демокрацията е гръцкият и вариант, е извратена работа. Ами съвременният следвоенен вариант, имам предвид след Втората световна война, вариант на демокрацията е още по-извъртен, защото поставя основата на пирамидата, именно онези, които трябва да служат, да работят и да произвеждат, ги слага на върха на пирамидата. Онези, които имат мозък и качества да управляват една държава или една фирма, те биват слагани най-отдолу, защото не е толерантно и е дискриминационно да бъдат над други индивиди. Сега, нали не е ясно, че ние това го виждаме и тук. 11 човека листа, ма 22 сложили, нали, за кандидат. Кажете нещо за този прословут базов доход, за който толкова се гърми Исландия, оправя се, вие го вкарвате в програмата. Исландия няма нищо общо с базовия доход. Исландия е един
едно изключение от матрицата на досегашния свят. Но ние няма смисъл да копираме Исландия, защото там първо не е ясно какво се случва. Ние сме твърде неинформирани за това, което реално се случва там. Какви са били мотивите, какви са били договорките и така нататък. Ние предлагаме един друг модел, базов доход за всички, който фактически е изпълнение на държавен ангажимент по смисъла на Всеобщата декларация за правата на човека. Айде отново идваме тук до правата на човека. Да сте чули някой от Хелзинкския комитет да говори за тия работи? За правата на човека? Да, не, за базовия доход. Не. Защото в края на краищата правата на човека започват от правото на живот. А правото на живот е неосъществимо право, ако всеки гражданин не разполага поне с базов доход. Или поне достойния живот неосъществим. Ами да, в край на краищата ние говорим за достоен живот, защото държавите са се подписали по тази декларация през 1948 година, държавите членки на ООН. И никоя от тия държави не го въвежда в пълна мяра, използват разни социални системи, социални помощи и така нататък, които първо човека трябва да бъде унизен публично, декларирайки, че е беден и няма никакви други възможности да издържа себе си и семейството си. И чак тогава той получава, в някои държави получава горе-долу достатъчни пари, за да живее. Човешки обаче му налагат... Последните 15-20 години на Запад се набелязва формирането на класа от хора, които живеят само на социални помощи. Това е така наречения... Отказват въобще да работят. Ама те няма да работят, защото системата е такава, че ако ти работиш, ти нямаш право на социални помощи. От друга страна, ти получаваш една заплата, която е съизмерима с социалната помощ. Извинявайте, обаче човек е същество, което може поне да си направи сметката. Съжалявам, но така действат и циганите в България. И ние не можем да ги обвиняваме, просто системата е крива. Не са проблем циганите, проблема е кривата система. Те са следствие. Те са хора, които се приспособяват към тази система. Ние трябва да променим тази система, за да не правиме хората принудени да се правят на маймуни. Тоест, всичките трябва да им се гарантира един базов социален минимум, и то държавата трябва да им го гарантира на тия всички хора. Не само на бедните, а на всички, защото всичките сме хора и имаме равни права. И това обаче, че имаме равни права, не отхвърля, че имаме равни задължения. Тоест, ние, получавайки този базов доход, ние трябва по някакъв начин да носим принос за това общество. Разбира се, приноса на всеки е различен, защото способностите на хората са различни. И в зависимост от приноса ние получаваме допълнителен доход, но всички имаме базов доход. Това е принципа. Всъщност, доколкото разбирам, става въпрос за тип социална помощ, ма и по-различна. Това не е социална помощ. Това е държавен дивиденд за всички. Тоест, ти се раждаш на територията на тази държава и за да те приобщи обществото, то трябва да те направи, така да се каже, съучастник в развитието на тая държава. А ако погледнем как се прави, приобщава един човек в една голяма корпорация, ми той трябва да бъде акционер. Т.е. той има право на дивиденд, има право на ликвидационна квота. Т.е. той не е само човек, който го управляват с къмшик. А до сега ни управляват с къмшик. Тук, разбира се, не говорим за това, че държавата трябва да създаде или да поощрява един социален паразитизъм, какъвто в момента го има. Защото на практика в момента това се получава. Да, точно това се получава в момента. Така е, но... Кое е различното? Различното е това, че първо всички се третират наравно. Така. Тоест всички получават държавен дивиденд в размер на социалния минимум по текущи цени. Това е за сметка на... Не мога да разбера това. Ами, държавата си я представете като едно предприятие. Така. Това е едно монополно предприятие обаче, което получава приходи от данъци и такси. Какви данъци и такси? Най-добре е да получава приходи само от косвени данъци и такси, а именно от ДДС. Защо? Защото всички други данъци и такси товарят себестойността на българския продукт. А той и без това изпитва сериозни проблеми със своята конкурентна способност на световния пазар. Ние трябва да направим така, че да поощриме
създаването и пласирането на български продукт, т.е. ние трябва да облекчиме себестойността. Значи трябва да махнем преките данъци, трябва да махнем корпоративните данъци, трябва да махнем подоходните данъци, трябва да махнем задължителните осигуровки. Тук се води някаква пропаганда, че разбирате ли, данъка в България бил 10%. Извинявайте, но върху обикновените заплати до 2000 лева данъците и задължителните осигуровки са към 50%. Така че какви 10%, какви 5 лева? Хората тия от чужбина не са паднали от луната, те си правят сметката. И като добавиме данък корупция, и ето ви ги решенията на инвеститорите и казват, като добавиме и това, че пазара в България спада непрекъснато, т.е. хората обедняват и нямат с какво да купуват, е, как можем да решиме този проблем? Като вдигнем революция. Не. Като вдигнем революция, ще се изтребиме, да речем. Добре, и, това също върши работа. Това? Това не е решение поне за мен. Е, да, но природата го е избрала и то работи. Да. Съгласен съм, но ние живеем в човешко общество. Така ли? Тоест, вие сте голям оптимист, че живеем в човешко общество. Живеем в човешко общество, поне по документи. Поне по документи живеем в човешко общество. България има порода мутри, порода политици и порода останалите. Така е, така е. Обаче, извинявай, само да довърши ти си. Значи, живеем в човешко общество. Щом като живеем в човешко общество, значи трябва да има договор. И ние предлагаме нов договор. Това е. Ще продължа от това, което каза Тони Баждаров за договора. Общественият договор между държавата и гражданите е написан погрешно или поне не се изпълнява от едната страна. Гражданите работят, плащат данъци, изпълняват съвестно своите задължения, но държавата в лицето на държавните институции, в лицето на политиците и на политическите партии всъщност се държат като завоеватели или поне като колониална администрация. Колониално се го приема, да. Поради тази причина общественият договор между гражданите и държавата трябва да бъде пренаписан. Това нещо се опитаха да го направят протестиращите от февруарските събития, но очевидно пренаписването или написването на нов обществен договор с старите управляващи не е възможно, защото старите управляващи гонят своите интереси и своите цели. Извинявам, че те прекъсвам, а не става ли така, че до сега този договор, който, за който говорите, беше написан на руски, а тези протестиращите от февруарските протести искат да го напишат на английски? Има известна истина в това нещо и именно за това се появява или трябва да се появи една алтернатива, която да го напише на български. Тази алтернатива трябва да следва български национален интерес и ако имаме национален интерес да купуваме танкове от Съветския съюз, от Русия или от както си искаме наричаме тази страна, ние ще купуваме от там, ако те са по-евтини от американските. Ако обаче американците ни предложат по-евтини танкове или по-евтини хеликоптери, ние ще ги купим от там. Това е пазарната икономика, това са интересите и те са валидни за всички страни по целия свят. Единствено ние се опитваме да избягаме от собствения си интерес, като се пришиваме политически към една или друга велика сила. И се превръщаме, разбира се, в нейни слуги. Добре, аз съм си мислил много пъти. Извинявай, че те прекъсвам. Ние се опитваме все още да запазиме доверието си към демокрацията, да, и към законната промяна на обществения договор. Но това, което каза ти преди малко, е, че може би нещата ще се оправят с война. Не знам дали ще се оправят с война, но ако сегашните управляващи и утрешните управляващи не се вслушат в желанията на обикновените хора, на обикновените избиратели и продължат да си нагласяват изборите, да си нагласяват управлението, еврофондовете и така нататък, рано или късно подтиснатия народ ще вземе оръжието и тогава ще се стигне до такива събития, които са исторически познати като революция. Чудесно. По един или друг начин. Ние, разбира се, се опитваме да избегнем този вариант, защото при този вариант много невинни хора ще си отидат. Виж, радостното е, че ще си отидат и много виновни. Аз бях на 25 години, когато стана революцията, тогава решиха да я направят нежна. Нали, известната нежна революция,
Нежната революция е като педераската история. Да, оказва се, че или има революция, или няма революция. Не бе, и при нежната революция идеите ни се защитават с глава, с задник. Това е основното, което се оказа от всичко. Може би. Уважаеми зрители, най-големият проблем на Расата и Баджаров в момента е, че нямат опонент, нали, съгласяваме се на всички тези. Дето се вика, отвънка има два калашника, ще ги вземем и ще тръгнем по улиците. Проблема е, че голяма част, когато говорихме в началото на предаването за образованието, част от образованието и възпитанието и казармата. Аз и господин Баджаров ще разглобим и ще сглобим калашника. Защото сме служили в българската армия. Но колко души от младите могат да разглобят и да сглобят калашник? Оф, много е против маникюрите. Не за, не за да убиват, да не ни разберат погрешно зрителите. Не за да убиват, а за да защитят дома си и семействата си, когато това се наложи. Това е много интересно. Какво ви е мнението по, относно закона, закон за притежаването на лично оръжие, така както е да кажа в Съединените щати. Тук в България виждате какво става. Престъпността расте, полицията просто я отчита, хората вече съвсем почват да откачат. Принципно аз съм... Чука са, че не е за такъв закон. Ви какво мислите? Ами лично аз принципно съм антилиберал. Обаче... Точно в тази част съм изключително либерално настроен. Да. И считам, че трябва да се либерализира закона за носене на оръжие и оръжие трябва да се раздаде на психически уравновесените, проверени български граждани. Защото само онзи, който носи оръжие и има отговорността да разполага с него, когато е необходимо и да не разполага, когато не е необходимо, може да се нарече свободен гражданин. Ще ти кажа, всичко нещо, останало е нещо политическо, много партийно. Кажа, когато си бях в Пловдив, когато бяха историите около цар Киро и така нататък, тъй като живее близо до Аджасан Маала, това е в центъра на циганската махла, в центъра на града, и една огромна тълпа привърженици беше се събрала. Циганите също се бяха събрали, няма да се представя колко автомати калашникови имаше в тях. Циганите. Българите си викаха, нали, хубаво, ама. Когато се изправяш срещу автомат калашников, нали, оказва се, че довода на калашника е по-силен, отколкото виковете. Добре, прекъснахме вас за базовия доход. Давайте да допълня темата за оръжието. Все пак демокрацията има един много симпатичен пример в лицето на Конфедерация Швейцария. Това е първо държава, която е основана от рицарите тамплиери. Така че носенето на оръжието там е традиция. Притежанието и съхранението на оръжие и поддържането на бойната подготовка на всеки мъж е въпрос на чест и национално задължение. Тоест ние... Има откъде да видим светли примери. Тая държава над 7 века бележи просперитет и тя не е тръгнала от злато. Тя няма ни петрол, нищо няма. Има едни поляни, има едни крави. Но доводите... там дават милка направо, не се налага, нали, мармотите там, знаете, завиват. Така е, така е. Но в този смисъл има откъде да вземем светъл пример и по отношение на оръжието, и по отношение на демокрацията. Въпрос е, че не може да има само представител на демокрация и да твърдим, че има реална демокрация. Трябва да има и пряка демокрация, която да контролира избраните, какви ги вършат. Вижте, има един парадокс в българската политика, сега се сещам. Когато стане въпрос за избори и за гласуване, българският народ е уравновесен, улегнал, консерватор. Много умен. А когато стане въпрос за това да се даде оръжие на този улегнал, умен и уравновесен народ, изведнъж той става див, варварски, неуравновесен, неконтролируем и в никакъв случай не трябва да му се дава оръжие. Защо? Значи има някаква политическа шизофрения в управляващите. Малко в единия случай твърдят едно, в другия случай твърдят друго, т.е. малко както им дойде изгодно. Но е факт, че българина, ако разполага с оръжие, той ще се държи европейски, нормално и цивилизовано, не за друго, а защото в момента оръжие имат именно онази част от българските граждани, които не са нормални, не са примерни,
криминално проявени са и са се въоръжили до зъби срещу останалата част от народа. Е, когато държавата и когато полицията не брани интереса на населението, то самото население би трябвало да му се легитимират права, за да се защити. Но някой очевидно иска народа да бъде смачкан, да го щавят политици, бандити. Те Аврора още не го бяха нарязали на скрап, нали? Не, той е като плаващ паметник. А, добре. Може да свърши работа, имам предвид. Интересно за този базов доход, това, кажем, ражда са дете, да, и то веднага отива, независимо, че не е циганче, нали, а и българчетата, държавата един вид ги прави акционери в това ООД, което сме се направили. Така, точно така. Добре. И какво това дете получава? Това дете получава базов доход, който фактически е равен на издръжката на това дете по текущи цени. Разбира се, тъй като имаме непълнолетни граждани, малолетни граждани, техният базов доход се получава чрез родителите или настойниците. Така че няма притеснение в това отношение. Базовият доход дава първо възможност и хоризонт на българите да започнат да раждат отново деца. Защото другите общности в България и сега се множат, но българите се топим като майски сняг. Поради липса на сигурност, поради липса на перспективи. Ние, за да създадем перспективи, трябва да създадем възможности за реализация. А възможностите за реализация в съвременния свят не винаги гарантират достатъчен доход. Значи, заплати за всички няма. А достатъчни заплати, за да живееш с достоинство, има за още по-малко. И тази тенденция ще се задълбочава в бъдеще, защото просто имаме научно-технически прогрес, имаме технологичен прогрес, имаме международна конкуренция. Ние живееме в Европа, обаче ние съперничим с Китай. България е докарана до положение, в което нейната ниша е нискотехнологичното производство и услугите. Там това сме... число секс-туризма. Там... Но... там сме много добри. Там сме много добри. Но, за да излезем от тази неприятна ниша, ние трябва да получим стимули за развитие. Тоест, икономиката трябва да получи стимули за развитие. Как да ги получи? Ние трябва да използваме двете възможности на държавата, а именно парична политика и данъчна политика. С данъчната политика, както може да облагаме едно нещо и да не облагаме друго нещо, в момента правиме такива неща, че в края на краищата хората все по-малко са заинтересовани да правят нещо в България. Това се вижда с невъоръжено око. Значи ние трябва да променим тая тенденция, а тази тенденция може да се промени само с драстична реформа, каквато предлагаме ние. Разбира се, раздаването на пари води след себе си задължения. Абсолютно. Дали не е просто държавата ти дава пари, ти седиш вкъщи, правиш 15 деца. И ако правиш и това, какво правиш? Какво се получава? Значи, аз за това казвам, раздаването на пари от държавата води след себе си задължения. Всеки гражданин на тази държава има задължения към държавата и към обществото. Всеки един гражданин, който нарушава правилата на държавата и на обществото, се самоизключва от държавата и от обществото и попада в параграфите на наказателния кодекс. Там той получава това, което е справедливо във всяка една европейска държава. Разбира се, някой ще кажете му откъде ще се вземат пари, за да се раздадат. Има пари. Момчета, България е изключително богата страна. След като 25 години тя се... Така да е. 1000 лева точно. 1000 лева е издръжката на правилно, един затворник. Правилно. Служете към тази издръжка и издръжката на тези бежанци, които те първа ще бъдат да, и на врата. Е сега за бежанците да ще да ви попитам. Тук в Стара Загора има сериозни притеснения. Оказва се, че прекалено малко от бежанците, които са в Стара Загора, говорят арабски, повечето говорят урду, пушту, такива. А някак си странно започнаха да се настаняват тихо и полека с помощта на... На държавата. Местни, да наречем, фирми, самариански организации и други подобни, които ходят, уреждат им документи.
Най-вече с помощта на държавата се случва това нещо, защото по наша информация, наши съмишленици, които са в района на Хармани, където основно се приемат бежанците, ни дадоха информация, че вечерно време бежанци от бежанските лагери се разселват с автобуси, с друг транспорт в цялата страна, за да не се получи едно голямо струпване в района на Харман. Има и други неща, които се премълчават. Аз не искам да сея паника, но не може, по моя информация... Да паникиосим българския народ. Мисля, че може, но не бива. Но информацията е, че в района на Хармани също се оборудват фургони, които са химически фургони, не знам точно какъв е термина, но фургони, които са оборудвани в стерилна атмосфера да проверяват за... Себула. Именно. Това са проблеми, които биха могли да избухнат всеки един момент. Трябва да ви кажа, че... Какво правиме тогава? По мое виждане, този конфликт между Русия и Украина така спокойно може да реши проблема на планетата да я облегчи с 3-4 милиарда човека, но просто нали, не е толкова кръвожаден Путин за да го направи. Добре, вашето мнение за Южен поток като политическа сила и един от важните въпроси, които обществото има в момента пред себе си? Мисля, че онези, които се радват на спирането на Южен поток, не разсъждават целесъобразно относно спрямо българския национален интерес. Мисля, че са финансирани от чужбина и мисля, че не трябва да им се дава възможност на такива хора да управляват, защото да печелят други страни, които са след нас във веригата, като България бъде заобиколена, е равносилно на национално предателство. Нещо от типа, че всяко нещо, което е против формулата газ гъспази, е антинационално. Ами в 21 век, май това е формулата. Момчета, Русия е незаобиколен фактор, да, и ние трябва да се съобразяваме с Русия. Разбира се, трябва да се съобразяваме и с нашите партньори в Европейския съюз, но е недопустимо държави, които са след нас във веригата, на тръбата Южен поток, да правят преговори, да продължават да разговарят по тази тема и то ние да бъдем заобиколени. Колко ви е финансирането за тези избори? Значи, доколкото проверих, нямате, нали, Ковачки, отиде при Бареков, не е с вас. Някак си те държавни фирми не се отчитат пред вас. Как смятате да направите изборите? Добър въпрос. Би бил неудобен, ако се притеснявахме, че нямаме пари. Ние не се притесняваме, че нямаме пари. В смисъл, вие имате много пари. Не, ние нямаме почти никакви пари. Да. Но не се притесняваме от това, защото обратното би означавало да се радваме, ако имахме много пари, които бихме могли да добием единствено, ако ги бяхме откраднали. Ако българинът е толкова прост, че иска да избира хора, които имат много пари, хора, които имат милиони и милиарди, за избори при това. За избори, а не за бизнес. За лично облагодетелстване. Значи българина заслужава своята съдба. Ако българина продължава да гласува по формулата, ами няма да гласувам за вас, защото вие нямате шанса, ще гласувам за казионните партии червени, сини и бенбени, значи българина заслужава съдбата си и неговите деца заслужават да живеят в мизерия. Ако обаче българин иска по някакъв начин да промени съдбата си, не иска да ходи да разнася пици в Щатите, в Австралия или в Европа, то той трябва да избере една партия, която е антисистемна, а казвам антисистемна, защото сегашната система е сбъркана и антибългарска, то това означава, че той трябва да гласува за нас. Няма друг избор. Колко организации са при вас? Основната организация е Български национален съюз. Има няколко граждански организации. Имаме граждански квоти в нашите партийни листи. Може би ние сме единствената, айде не единствената, но една от малкото партии, които са отворили листите си за граждански квоти. Не, защото нямате пари, деца вика. Нямаме пари. По-добре да ги отворите и да влезат читави хора. Не, напротив, ние имаме хора. Ние имаме хора, но когато държавата и казионните партии не дават реална възможност на гражданските организации да участват в политиката, то някой трябва да го направи.
Добре, дайте двамата, кажете по една минута призив, обращение. В края на краищата влизаме от другата седмица в платен период, затова вие дойдохте по-рано. Деца вика, така е. Заради... платихте с патриотизъм, така че кажете си по една дума на старозагорци. Ние предлагаме на гражданите на България нов договор. Базов доход за всички. Това е единствения вариант, при който хората получават право на достоен живот в България и реалният сектор на националната икономика получава своите нужди от понижаване на себестойността и нови пазари. Никой до момента не говори за нови пазари. Но я вижте, на Запад някой обещава ли нови инвестиции. Всичките говорят за нови пазари. Ние ви предлагаме това, което е необходимо и на хората, и на бизнеса. Добре. Красоте. Мисля, през 2009 година беше Волен Сидеров излезе с един предизборен лозунг и каза: аз съм вашето оръжие, използвайте ме. Чудесно, само че той тогава не спомена, че е зареден с халосни патрони. Аз какво бих могъл да добавя? Не искам да призовавам никого за нищо. Хората трябва подсъзнателно, на шесто чувство да усетят кой в България истински иска да промени нещата и кой само се пеняви по площадите. Така че българи, умната и напред и нагоре. Амин, уважаеми зрители, хубави млади момчета, дето се вика. Белким ги чуят повече хора. На мен ми харесват, защото, знаете, и аз съм малко от тези, дето не ги долюбват. За мен решението е в картечниците, но така или иначе. Даже днес, като си мислих, уважаеми зрители, открих един страхотен постулат. Тежките проблеми се оправят най-лесно с лека картечница. Вижте колко хубаво звучи. Добре, благодаря ви, господа. Вие останете с телевизия Загора. Следващия понеделник кмета обеща, че няма да е зает. Ще дойде, ще отговори на вашите въпроси, които сте изпратили и чрез мене ще ги зададем. И очаквайте влизането в предизборна кампания, дето се вика за едни сватба, за други брадва. Надявам се този път да бъда от страната на сватбарите. Лека вечер и умната!